Приятели, вижте какво изкарахме. Време е да направим охата. Ще сложим за 1-2 дни децата да свикнат с нея, особено Амели. И след това ще украсиме, като имаме време. Но аз докато мия чиниите, Мики, Брайан и Амели ще започнат. Тя отива където пада, нали знаеш? Охата! Пада е така. А, та не, е тия падат. А не, така ще се остане. Не, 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 защото нали, тия другите не трябва, тия трябва надолу сам да ги мърдаш. Приятели, оказа се, че Мик е изкарал старата ни елха. При положение, че старата, защо не пъкнеш някъде другаде? Да, сега ще подарим на нашите. Е така, така изкара, днес ще има закараме, айде. Приятели, не може да си намериме къде ни е елхата и сега Мики ще се качва на тавана, въпреки че по принцип не трябва да е там. Ако не сме ви показвали до сега, но ето тук ни е тавана, точно пред нашата стая, доста страшен. Мама! Да? Там. И ти ли искаш да се качваш на тавана? Да. Ма там е мръсно, мама. Там е мръсно и тъмно. Я да видя. Аз ще ви покажа, приятели. Ето тук вдясно направо светни, има едно такова дистанционно, да го натиснеш да светне, мама. Тати! Чакай да видим. А, ето я елхата! Браво! Ален. Да, ето я тука. Супер. О, нещо ходи тука, махам се. Мама. Да? Искаш да видиш ли? Искаш да качиш ли? Ето, чакай, тази ще качи. Ама мама, трябва да внимаваш. Да, че ехай тук. Елхата. Елхата ли? Се още да видиш. Да. Айде още една стъпка направи, е така. Не. Ай, е така, ай. Охата. Е охата, видя ли я? Да. Ей, тук е охата. Ей, сега тати ще свали. Ето отзад е тата, виж. Ей, тук е охата, сега трябва да я махнем. Тази. Ай. Браво. Ами ли не е заинтересовано от това? Да. Охата. Обувките. Да. Мише, след това ще сложим килера обаче. Да, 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 то тогава нямаше място. Ама, моля се, внимай да не ме затиснеш, защото ще умра. Добре, трябва много да внимавам, са. Чакай, много ли е тежка? В принцип не. Чакай, чакай, чакай. Чакай, чакай, чакай! Отпирай по това, по стълба. Чакай! Вие да се пускаш по тебе и по стълбата надолу. Вижте. Мама? Да. Да, да, чакай. Само се пазете от тук сега. Да. Вижте, просто пускай надолу. Да, да, просто гледам да не удара някой дете. Мама? Да, чакай, мама. Чакай. Мама? А! Браво на мама! Мама е Херкулес! Мама? Да. Ето е, приятели, елхата ни. Да. Ти какво ми си ми изкарал тая упършавела елха, къде сме си купували преди 100 години. Това ни беше първата елха, като станахме двойка с Мики. Първата ни коледа, не всъщност втората ни коледа, като идохме тук в Швеция и си я купихме. Ама е бая рехава. Много ефтина си бяхме купили, просто за да имаме елха. Гледайте. Къде тръгна с тия обувки, бе, мамо? Я. А? Това, обувките. Ти обувки, къде ще ходиш? Там. Там, горе? Да. Ма то няма нищо вече, той тати виж, че го затвори. Уоу. Здравейте, приятели. Познайте с какво се занимавам аз. Да, познахте. Сето тази глупост. Това, имам чувство, че няма мъж, който да хареса да прави такива неща.
Толкова е скучно. Тате, какво ще кажеш? Скучно ли е се охичките или е хубаво? Хубаво. А, ти не си никакъв мъж. Еми, защото ти е хубаво, на мен не ми е. Айде, сега трябва да разопаковаме. Ето тази елха, която най-накрая се окаже, че е правилната. Тази просто седи там, където не трябва да седи. Защо седеше там елхата, все пак не разбрах. Къде? Е там долу при коледните украси. Еми, щом ще я подаряш някъде да я отделиш. И ме накара да го помъкна това чудо, да го извада първо. Той имаше 15 000 неща пред него. Извадих я, пожелах да я разглабям и да я таковам и... Да я разглабям, да я сглабям, ама няма значение. Ужас, хора, ужас. Тати, тати, тати. Да, тати. Нишка, спинкаме. Нишка му, я сглабям елхичката. Я кажи на... не дей да го едеш, тате. Не дей да го едеш. Я кажи здравейте, приятели. Здрасти. Здрасти. How you doing, people? Doing just fine. I'm doing fine. Doing fine. Fine? Are you... Паднеш, бе? Не. Are you doing fine? No. No? Okay, not me either. Nein. Nein? Nicht? Nein. Не. Айде, хора, почваме да сглавяме, след малко ще се видим отново. Айде, Амели! Чайче, това гърне само ми се пречи тука. Приятели, тази елха бая огромна е била, аз съм я забравила. Вижте сравнение с онова. Онуй! Вижте го това. Товуй! Товуй е бая огромно. Това не знам дали ще събере, ние мислехме да я сложим тук. Миналата година седеше ето тук в този ъгъл. Ма сега ще видим. На Мики му се плаче вече. Уо, Мило, това букет за мен ли е? Не знам за кое. Ужас. Ужас. Да пее ли, мам? Айде. Softly falling outside, each flake illuminated by the twinkling lights, the songs they echo far and near. There's magic in the air, full of festive cheer. All of these things, they make me reflect on the year that has passed. To have left, light up the darkness, beauty surround, hope for the future, wonder at night. Ще ми щупиш чинето, бе, тате. Не. Е, там ли се гушка, той се бие. Значи, как да се държа аз на ворот, бе? Трябва кем да се гушкам и да ме целуя. Обаче, знаеш, какво правяме? Мило, хапеме. Звидо, прави се, че ме целува и после ми захапва джуката и се смее едновременно и текат лигите в моето уста. Абе... Децата се умориха да окрасяват, всъщност да оправят елхата. И виж какво направиха. Да оправят, те още кога оправяха. Е, там свалиха там разваляха. Свалиха по едно-две връхчета. Сега трябва да си много внимателен като скачаш. Това е новото хоби на Брайан, да скача. И Амели, разбира се, да не остане назад и тя. Ти сега обезопасяваш Амели да не падне ли, мама? Да. Браво, мама, много си миличък. Мама? Да. Добре, ама скачай внимателно. Да не удариш главицата. Да. Добре. Оп! Покажи на тате ми, моите, виж го. Той се центрира точно... Чакай!
Ай! Тате, гледай! Айде, покажи как ще скачиш. Ама гледай възглавницата. Айде сега ямен. Айде сега ямен. Едно, две, три! Приятели, готови сме с разгъването на елхата. Пробвахме да... Да, малко сме, сплескахме сега при местенето, обаче първия вариант, който мислим е да бъде тук. Така според мен ми харесва много. Обаче сега ще пробваме и да я сложим от вътрешната страна, да видим как се получава. Приятели, това е другия вариант, обаче първо, че шкафа излиза и така, трябва да дойде по-насам. Първо, че някакси много сплескана ми идва там. Да. Въгъла в нищо. Не е място. Не. Тука. Да. Да пееме. Да. Да видим дали ще пее. А, той се е изморил да пее, мамо. Нис. Така, аз имам и тати. Да. Ма държи здраво камера. Тате. Хелло. Мамо. Видите ли? Вау. Лампа. Лампа. Пънк. Айде към да едем китайски. Ема. Брани, че си бил голям фотограф, бе, мамо? Да. Да. Хейдо. Хейдо. Приятели, искам да ви покажа таз годишния ни календар. Този път е на Kinder. И отзад има всякакви такива бомбони на Kinder, които на мен са ми любими. Има три различни вида. Най-хубавото е, че ние сме пропуснали да отворим първите 4 дни, така че сега ще имаме доста за отваряне и ще си похапнем. Но нека да отвориме, ето Самили, ето Амели е тук. Самили, сега ще отворим първото прозорче. Самили, сега трябва да намерим, виждате ли къде е седми? Не сме шести всъщност. Така, шести. Къде е шести, бе, мамо? Виждаш ли го някъде? А, ето, ето е големият, тук точно на корема на дядо Коледа. Отвориме. Воу! Този календар вери много добре, бе. Я гледайте това, какво е огромно. Какво огромен елен. За съжаление, Амели, ти не можеш да се зарадваш на този елен, защото шоколада. Ти не ядеш шоколад. На Брайан му купихме календар на Макуин, който е с едкива миниатюрни шоколадчета и той вече се изяде днеска. Неговото, но това ще го оставим с Мики да си го разделим след вечеря. Вие тази година имате ли коледни календари? Ако имате, моля ви, споделете ми долу в коментарите или ми споделете в Инстаграм или някъде. Не, това беше лоша идея да го отварям със Амели. Приятели, днес е Никул ден и тъй като нито аз, нито Мики ядеме шаран, все пак решихме да спазим традицията и да си направим риба. Направихме си бяла риба на фурна панирана с ориз, съвсем обикновена вечеря, но само за това имах днес сили. Амели много обича рибка. Брайан и той някога обича, обаче имаше останало едно парче пица от вчера. Той предпочита да яде пица. И така, честит Никул ден на всички. Нали ми имаме ли, познаваме ли някой Николай? Знаеш ли кой има? Знаеш кой има днеска имен ден? Кой? На Боди Никол. Да е жива и здрава. Да, да е жива и здрава. Много те обичаме, Боди. Обичаме и Никол. И така, честит празник на всички вас. И... приятен апетит! Приятели, това ще е всичко за днес. Надявам се видеото да ви е било интересно. Подгответе се за много нови видеа. Всеки ден ще има видео 25 декември, така че ще се виждаме често. Аз си направих един тайлоу холд, защото нещо май покрай децата и аз почвам да се разболявам, така че ми стискайте палци. И да, ще се видим утре. Чао!